детайлно ще бъдете запознати с подробностите от това заседание на съобщение на сайта на Българския футболен съюз. Сега, разбира се, ще имате възможност както да зададете своите въпроси, така и да чуете повече подробности за това, което бе обсъждано днес от президента на Българския футболен съюз, господин Георги Иванов, члена на Испокона господин Михаил Статев, както от началник отдел спортно-технически Неделчо Михайлов. Като акценти от това, което се случи днес на заседанието, ще отбележа, че бяха приети промени в нормативните документи, касаещи наредбата за първенствата и турнирите за спортно-състезателен сезон 2023-2025. Бяха извършени промени в комисиите с цел подобряване работата на Българския футболен съюз. С тези промени ще бъдете детайлно запознати с имена, за да не ги изброявам всичките в момента. Бе взето решение и за продължаване на договора на технологията VAR, считано от тук нататък с 3 години до 2028 година, съгласно изискванията на FIFA, както и да се направят съответните подобрения за по-добра работа на технологията с новите изисквания, с новите софтуери и, разбира се, и хардуерни такива изисквания. Като четвърти акцент бих искал да посоча, че членовете на изпълнителния комитет на БФС се започнат предварителни срещи с Министерството на спорта, Министерството на образованието, Министерството на труда и социалната политика за подобряване на работата, естествено, от една страна на БФС и държавата и за разработване на различни проекти, които да са от полза за българския футбол и българския спорт. Сега имате възможност да зададете, разбира се, вашите уточняващи въпроси по темите. Както ви запознах, ще има и по-детайлна информация непосредствено след пресконференцията. Бенте. Кое според вас е най-важното решение, което обсъдите днес и бяхте единодушни да го утвърдите, което ще издигне нивото на родния футбол и новия шампионат, който ще започне? Аз не искам да коментирам кое ще е най-важното. За мен всички неща, които обсъждахме, бяха важни. Направихме доста промени в нормативните документи, формата на първенството. Това, което взехме като решение, е допълнителни канени за VAR системата, която така ще даде по-голяма равноправност на отборите и по-голяма обективност. Нещата, на които това, което ще работим държавата, проекта, които ще включим за енергетика. Тук за това е също уникално, така че това, които са нормативните документи, които се променят, правилниците. Така че аз не мога да кажа първо, кое беше най-важно, защото за мен всички точки бяха важни. Какъв ще бъде формата на първенството? Формата на първенството ще бъде това, което се оставя 16 отбора, разделено на 2 четвърки, една осмица, но повече подробности при нас на нормативните документи са дам думата на господин Кралев. Започваме с формата на първенството. Сега се чува, може ли? Сега се чува, да. В формата на първенството беше така консултиран с клубовете и след срещата с клубовете доста от нещата, които са като промени, са съобразени с техните, това, което те гледат. Като формат на първенството, значи първата фаза си остава редовен сезон в 30 мача, след което втората фаза се оформя първа четворка, втора четворка, 5-8 место и осмица от 9 до 16 место, като първата четворка оформя шампиона и отборите, които се класират за европейските турнири. 5-8 место. Отбора класира се на пето место, играе бараж с последно класиралия се отбор за европейските турнири. И отборите от 9 до 16 место
излъчват отборите, които изпадат последните 15 и 16-тият, като тази година в този формат 13 и 14 отбор играят съответно с 3 и 4 отбор от втора лига, като се прие, разбира се, че и втора лига е вече от 20 отбора, като влезете по спортен път, към тях се прибавят отборите на вторите отбори на Ботев Пловдив и вторият отбор на ЦСКА София. По формата някакви въпроси, ако имате, или да продължаваме нататък. Само да уточним, остава ли възможността, ако да кажем отбор от първо, защото място сте чели и купата? Да. Петия, шестия. Да. Ами, разбира се, ако петия е носител на купата, шестият играе баража. Това е естествено. Както се промени формата на първа лига, така при среща с клубата детско-юнския футбол се промени формата и в У-15, 16, 17 държавните първенства, като там клубата решиха, че ще изиграят един полусезон, след което се прави класиране и се разделят на две осмици, първа осмица и втора осмица, което първата осмица излъчва държавен шампион, а втората осмица вече излъчва изпадащите отбори. Има и други доста интересни, като но те са по-скоро и в редакционен характер, което може да отбележим е това, че следващата година, ако шампиона е и носител на купата, в сегашния формат шампионът трябваше да изиграе за суперкупата матч с финалиста. Сега, както влезе в практика в някои европейски държави, шампионът ще играе с втория в класирането матч за суперкупата. Това е продиктувано и от това, че фактически в тази ситуация се явяват единия да играе в Шампионска лига, другия в Лига Европа и по този начин и двата отбора трябва да започва по едно и също време подготовка и започва по едно и също време мачове в европейските турнири. Друго за отбелязване, вие ще го видите в сайта, няма нещо, което да е главоумно сериозно. Прие си и календара на първенството, като, разбира се, той е съобразен с календара на FIFA и UEFA, респективно турнирите на Европа. Като начало на първенството, 19-22 юли, като есенния дял ще завърши на 13-16 декември, пролетния полусезон. Така и желание на клубовете. Първа лига ще започне уикенда 7-10 февруари, втора лига 14-17 февруари, като и двете групи ще завършат в уикенда 23-26 май 2025 година, като баражите са предвидени за 29-31 май. Разбира се, бяха приети и трансферните прозорци, като летният трансферен прозорец от 26 юни до 2 септември 2024 година, а зимният трансферен прозорец от 13 януари до 24 февруари 2025 година. Това са нещата в отношение на календара и други нормативни документи. Ако беше анонсирано, че може да има промени в членовете на някаква комисия, на някакви може би изцяло промени. Какви са промените в една от най-важните комисии съдийските? Значи във всички комисии има сериозни промени. Те ще бъдат качени на сайта, за да не ги изгоряем, да не четем тук примерно имената. Това, което трябва да ви интересува при съдийската комисия, Давид Борбалон става председател. Комисиите са Никола Джугански, Валентин Добрев, Мартин Богдев, Станислав Тодоров, Георги Игнатов и Донка Желева. Почти сме сменили примерно повечето хора, които да бъдат, защото за нас е важно
съдийството да показва безпристрастно и да дава равноправност на всички отбори. Всички комисии са почти са променени, за да може, пак казвам, тези наказания да няма приво различни за един едно, за друг друго. А това, което Футболния съюз ще се стреми, е всички неща, които се случват по терена, да бъдат на базата на наказанията, да бъдат на базата на нормативните документи и цяло да следваме наредбата, която имаме. Това е нашето. Така, ние затова сме тук назначени, сложени и избрани от хората, за да можем прямо да работим по правилниците и по законите, които футболни съюз има. Господин Иванов, казахте, че ще има промени в по-скоро подобряване на системата ВАР. В принцип, скъпо удоволствие ли е това, което е част от съвременния футбол и вече свикваме с него, по-скъпо ли излиза сега това, което се е случило? Футболния съюз плаща около 1 милион, който излиза от нашия бюджет, с 1 милион лева за системата ВАР. Сега... А, за сезон? Сезон, да. Сега новото подобрение с тези допълнителни две камери, които ще бъдат на всеки един стадион, излиза около 200 000 лева допълнително върху тези 950 000 лева, които ние плащаме. А казвам, това го правим за по-добро и обективно съдийство. В момента, нали, си минал одит, който ние така приключи, финансовия директор представи на изпълкома. И мога да кажа, че в момента Футболния съюз за последната година, 23-та година, сме на загуба. 3 милиона. Мисля, че не. Те фактически са подвижни поставки, които се слагат камерите, след това се проверят след мача. Не смятам. Не смятам. Примерно сега, до сега имаше проблем, защото има стадиони, които не могат да обхванат на точните места, които да бъдат. Но сега с тези допълнителни камери смятам, че ще обхванем целият терен, което това е нашата, така, нашата идея. Повтарям го вече трети път, че това фактически за нас е много важно, особено съдейство да даде равнопоставеност на всички клубове. Да, и това и за Б група ли ще може при мачовете в Б група или само за Б група няма бар. Няма бар. Не. Просто в момента Футболния съюз няма финанси, няма финансовата възможност да направи база в Кора Лига. Защото пак казвам, примерно, тези вече над милион, който ние ще плащаме, излиза от бюджета на Футболния съюз изцяло. И обличаваме клубите, като не изискваме от тях такси, примерно за ВАР. Не знам, може ли към Филипп, в последните години, пък и не само, сме установявали предупредени казуси, че има редица несъвършенства в дисциплинарния правилник. Работи ли се? Готов ли е? Ще има ли изменения в този дисциплинарен правилник и въобще как стоят нещата в тези книжки, които принципно получаваме преди старта на шампионата? Ще има ли някакви промени там? Има промени, които са с редакционен характер. Точно работата на дисциплинарна комисия по време на шампионата е точно места, където има нещо неказано, нещо непълно или нещо, което трябва да се допълни. Тя си води тези бележки и комисията по нормативните документи ги е приела, така че тези неща ще се карат сега. Ние не можем да направим дисциплинарния правилник да обхване абсолютно всяко действие на някой на стадиона. Случват се такива неща по стадионите, които самите знаете, че са много, много незнайни. Допълни изпечатък. Да, господин Иванов, някои от членовете повдигнали въпроси или въобще обсъдихте ли един от проблемите на родния футбол, като това, което се случи на паража за Европа и какво трябва да правите? Вие вече анонсирате, че искате работа с институциите и държавата, но говорите ли си по тази тема и въобще какво е мнението на членовете на Спортова?
Не смятам, че има човек в България, който да не е разочарован от това нещо, което се случи, и то това трябва нещо да прекъсне, защото то пречи изключително много за имиджа на българския футбол, това, което се случва. Все пак вече всички знаем, че има кадри, които се гледат в цял свят, и това нещо е недопустимо. И затова ние още не сме провели разговори с МВР или примерно с институциите, които трябва, но аз го казвам и сега пак пред вас ще го повторя, че за нас е много важно за закона за футболното хулиганство, за да спрем тези неща, които се случват. Вчера дисциплинарната комисия така наложи тежки наказания на ЦСКА, но те със всичко е продиктувано на базата на правилниците, примерно, които имаме ние. Такива неща са изключително неприятни да се случват, защото крайна сметка феновете носят на собствения отбор, носят примерно финансови санкции за клуба. Значи ако ти обичаш собствения си отбор, не би трябвало да правиш такива неща. И вече от тук очакваме да има правителство, което да вкара тези закони в нормативните документи на Народното събрание. Имате ли готов вариант, обиран към бъдещето управници на закона за хулиганство, защото там е случайно? Ние нямаме готов вариант. Имаме работна група, която работи по тези документи, които ще бъдат вкарани. За момента не знаехме къде и към кой да се обърнем. Така че, примерно, докато няма правителство, смятам, че това ще бъде, ще има някакъв ефект. Но всички ние трябва да се обединим в това нещо. Зрителите, които отиват на матч, да се чувстват спокойни, да отиват на празник, а не да се чудят, примерно, дали някой няма да го удари с тръба в главата. В този ред на мисли не ви безпокои това, че държавата си е в постоянен режим на избори един след друг и може пак да няма към кого да се обърнете след някой документ? Смятам, че за никой човек не е нормално да няма правителство. И Футболният съюз също носи щети примерно от това, че няма правителство. Че постоянно са служебни, които те не могат да взимат решения, които ние имаме предложение как да се финансира Футболният съюз, клубовете и изобщо цялата футболна система. Сега казахте, че ще бъдете безпокорни като футболен съюз при лицензиране на отборите. Има ли клуб, който не отговаря на критериите? Сега аз да не влизам прямо сега да говоря от името на някоя комисия. Смятам, че ще ги имате прямо докладите, които ще бъдат качени на сайта, за да видите. Нормално има и някъде прямо, които така неща. Все пак знаем, че прямо материалната база в България не е в най-идеалното състояние. И това може би и пак е към държавата, защото сега повече стадиони са общински, те не са собственост на клубите, изключително много ние искаме от тях. Но спазваме така точките по правилниците, които имаме ние за лицензиране, така че смятам, че всичко ще бъде прямо по рамките на правилата. И всички неща, които правим, правим в рамките на правилата и по никакъв начин не ги прескачаме или не ги заобикаляме. Колеги, да, да. Господин Иванов, по време на баража, като на много мачове преди това, чухме призиви на множество фенове, че изискват да участват повече български състезатели. Коментирано ли е подобно правило? Излезе информация, че от трима българи се очаква да се задължим на бойка да пускат мачовете. Преди един месец имахме среща между клубите от първа и втора професионална лига, които те самите примерно нямаха желание това да се случи. Но вие трябва да знаете, че във втора и трета лига играят около 400 играчи, примерно, които са до 21 години. Ви имаме трети отбори, които играят в две групи, там са примерно към 10 отбора. Вкарваме сега два отбора, които примерно ЦСКА и Ботев Пловдив, които пак имаме изисквания за втора лига за играчи примерно до 21 година, до 23 години, така че даваме голям брой играчи да участват в първенствата, примерно в Б група и в В група. За професионалния футбол там е много трудно, защото там е голяма конкуренция и самите клубове не желаеха да има такова ограничаващо правило. Задължително да има един, двама, трима играчи до 21 година. Смятам, че ние трябва да продължим да работим изключително много в школите, да създаваме качествени играчи и съм убеден, че нито един, който има качествен 20 годишен играч, няма да вземе някой, който е
чуйте мец. Но такива рестрикции, примерно ние преди години, когато се бяха наложили тук в, не знам точно коя година, в първенството, един играч да играе до 21 години, самите отбори се мъчиха по всякакъв начин да го заобикалят. И сега някой път го виждате в Б-група, които го правят по същия начин. Други въпрос, колен. Нещо обсъждано ли е по една въпроса, друга тема, традиционни права, въобще телевизионни не е сега в момента там? Обсъждали сме телевизионните права, но въпросът е, че приносно се направи работна група, която да видим как, какво и как ще стане. Да, всички искаме да има повече пари от телевизионните права, но нямаме друга оферта, прямо, която можем да предложим на клубите. И аз искам да 100 милиона да разпределят клубите от телевизионни права, но крайна сметка трябва да намерим някой, който да ги дава тези 100 милиона. Така че обсъждали сме го, коментирали сме го, но за момента нямаме никакво решение. А може ли този някой да е държавата и по този начин тя да помогне на клуба, понеже много се говори, че тя не може да се бърка, пък може, пък не може. Не е ли това ключ от бараката? Имаме 4 юриста прямо в изпълкома, които ще разгледат договорите и да видят прямо какви са възможностите за подобряване на финансите прямо от телевизионните права. За момента не мога пак да кажа нищо, защото нали, всички правим коментари и искаме повече пари към клуба. Казвам, че ние, ако имаме друга оферта по-добра, може да коментираме дали ще приемем друга оферта. За момента няма друга оферта. Това са много напрямо, което има. Сега, много хора говорят, които знаят, че е 26-та, но тя е удължена прямо от предишния до 29-та година от един договор за телевизионните права. Така че от днешна дата и можете 5 години договор с телевизия. Колеги, други въпроси ще имаме? Да, нека за предполагам, че предвиждате да има по-често такива събирания за разлика от предишното ръководство, защото винаги сме говорили, че колкото по-често се събирате и по-често изнасяте информация пред медиите, толкова няма скрито покрито и толкова по-ясни са нещата. Предвиждате ли да започнете така да събирате, айде сега, не казвам всеки седмица, но един път месец, един път на два месеца, как стоят нещата в тази насока организационно? Имаме предвид да се събираме всеки месец. Да бъдем открити пред вас, всичко да се качва в сайта, за да може прямо вие да се информирате за всички комисии, всички неща, решения, които взимаме. Аз в момента, в който се станах президент, казах прямо, че ние ще бъдем маска, карти ще бъдат отворени на масата и всички вие прямо да участвате в процесите, прямо, които се взимат и да бъдете информирани за тях. Нищо няма какво да скрием. Работим така, че да се опитаме да подобрим цялата футболна среда. Не стават нещата веднага, който смята, че за 2-3 месеца може да промени прямо всичко или прямо да вкараме да съборим всичко и да почнем всичко от начало. Промените ще стават бавно, леко, прямо, за да може прямо всички хора да се адаптират към тях. Защото ако ние тук си взимаме някакви решения, такива, които виждаме, че са най-добри, това означава, че прямо трябва да превърнем клубите в наши врагове. Въпросът е прямо да вкарваме критерии, правила, такива, които приема да се приемат и да можем да работим синхрон с клубите, защото аз го казах и преди на предната конференция, клубите са наши партньори. Тук не е въпросът, че ние нещо се измислим някакво право, те трябва да следват задължително. Да, вижте, старшият треньор и екипа му работят добре. Тук няма какво да коментираме. Самите резултати показват. Самите резултати показват работата на треньора. Който някога обещава резултати, спортни резултати и гарантира, че се класира или че стане шампион и ще победи, или лъжи и не разбира от футбол. Това ние сме имали предпоставки и се надяваме да спечелим Лигата на нациите. Какво ще се случи, ще го видим примерно в по-късен етап. Това, което беше много важно в тези два мача, играхме срещу отбори, които се класират на Европейско първенство. И за нас беше важно да видим играчите, примерно, които сме повикали,
в какво състояние се. Надявам всички да са здрави за септември месец и ще направим всичко възможно да станем първи. Но който ви гарантира, че може да стане първи, примерно по спортен път предварително, това не мога да го гарантирам аз. Но вървим правилна посока, това мога да кажа. И последна въпрос, знаете. Много често времето, за което вече се президент на ДПС, е достатъчно човек или да се обнадежди, или да се разочарова. Когато тръгвате по пътя към това да се опитате да станете президент, да бъде каквото може да родния футбол, и това, което виждате за времето, вече както сте тук писан, как си го представяте? Ами, много работа има, много неща, примерно, свършихме. Много неща направихме за тези два месеца, което в момента, в който бях президент, беше много важно да завърши първенствата, защото не е само първа лига, всички първенства да завършат по най-добрия начин, колкото може. Защото казвам, че последния матч имаше примерно сериозен инцидент. Но това беше целите. През тези два месеца сме се подготвили, за да може да поставим една основа и да почнем от сега примерно да развиваме идеите, примерно, които имаме. Обнабежден съм за нещата, примерно, които се случват. Убеден съм, че примерно ще постигнем резултати, само че не трябва време. Това, което искам примерно да помоля всички вас, е да дадете време, за да изпълним целите, идеите, плановете, които имаме, защото те стават постепенно. Всички искаме да стане от днес за утре, но това нещо е много трудно. Благодаря ви за вниманието. Благодаря много за